Бандата на ръба. Момчето, Капо Верде, Емпорио Зорани. Спайдермен, прескачам огради кът Спайдермен. Возя си в кола, джам затъмнен. Да го духа индустрията. Аз съм си от улицата. И ще си правя музиката. Правя я за улицата. Да го духа индустрията. Fuck the industry, защото съм от улицата. Чакай, Миче, това е шорткът, е тук. Ако скочиме така. Ела бе, скочи! Бембата ме сайбърбулива и не ми плаща достатъчно. Аз съм му мод, аз съм му първия мод. От 14 месеца. Всичко на тази маса аз съм платил. Година. Аз съм бащата семейството. Всичко, което е на тази маса аз съм го платил. Всяка стотинка съм дал. Ето едно. Всяко ядене на тази маса аз съм го платил. Разбирате ли ме? Всяко. Той яде заради мен. Всеки божи ден той става и яде заради моите пари. Ай, аз ти кура. Какви пари, бе? Ти си стримър, какви пари? На здраве. Другите деца, като се събере с Стела, стримва няколко часа. Аз тук съм някакъв захвърлен на майната си, с мен стримват по 15 минути. Значи, кажете ми, това уважение ли е от нейна страна към мен? Някой... Толкова съм направил за този човек, това ли? My tears gonna come, I'm wondering why. Му повдигнати няколко обвинения за притежание на незаконно оръжие. И амфетамини яко. Задраскай Дженко и неговите турци в турците. Това е. И после гледаш задължително по Ханкрон, беше по-добре. Цън, турците са тук. Ус. Хайде, Само ще го просиш. Дърбошко микс. Приятелите, за мен е чест да ви представя едно младо момче от Чикаго, факултет, София, Дистрикт, Сквот. Само ме погледна и запя. Шо ми бръкнам газа, бе? Помниш ли си са пръст? Аз съм се насрал. Куркапан! Поръчах си батерията. Лак кливър, думкай се, бе! Лак кливър, ще ти кажа лак кливър. Колко жени докарал бенето горе-долу, братки, с тези въпроси? Не знаеш, че съм женен в момента, няма как ти отговоря без на този въпрос. Така, как свършила се е работата? Форшур се е свършила работата. Брат, нормал, тя е някаква черна, агресивна, вътре кожен салон, шибедах отгоре, отваряш навигацията, някаква мега красива, интериор е мега красив, като пуснеш подгрева отдолу зимата да им топли пръстенчето и сливчицата, те направо много се кефят, брат. Те буквално първото нещо, като ти казват, тело много яко имаш. После пренос такъв, да, споко беби, ще чуем и като дойде да вземеш с бавареца пред тях и тя направо човек са подмокри неща. Много кап, by the way. Колко е най-скъпото видео, което си праща? $300. Вау, какво направи с него? Створи си краката, какво да прави? Така разтвори краката.
ръчетата и показва миличката отвътре какво има. Смисъл, не е нещо... Чакай, искам и да седна за това. Не е нещо извратено и много гнусно. Да, си бръкнала някъде. Да, в другата дупка, ама не съм си бръкнала аз. Бръкнаха ти в другата дупка за $300. Браво! И си доста адекватна жена, българска, независима. Сара 4.24. Five-man праскачка, екс-крюс на bottom lane. Ще те мютна, ако ще ти път го кажеш наистина. Leave me alone! Обаждания, бе. Ще пълна няколко куца в къма. Ex-fucking Cruise. Ex-Крюс? Ex-fuckface? Да, това е Ex-Крюс и Рени Радушева. Какво да? Да гумваш. Да гумваш? Радиш не ще да мастурбираш, едно от двете беше. Да, мастурбираш. Да, или странни работи. Гелето гумва на мен. Брат, какво винява, човек? Сте им, вие сте ненормалници, брат. Виждали ли сте котенце изоставено на дърво? Представете си, че това съм аз. Само си представете картинката. Вънка вали. Даже сега ще ви пусна. Вънка вали. Гърми. При което виждате едно подгизнало котенце на дървото. И вие няма да направите нищо по въпроса. То седи и вика мяу, мяу, мяу. И вие го подминавате. Ето това е subscription goal, разбирате ли? Мяу! Виж, слипър бил, виж, изглежда мъничък, дребен, смотан. Так! Какъв слипър, каква малка ръка, бе, ало! Няма да се ба... Не мръдна вика! Кога почвам да тренирам? Да! Спирам стрима и плюка ми се пусна. Вика, кога почвам да тренираш? Как така ще ми кажеш, бе? Кога почвам да тренираш, ми каза. Леле! Чакай, спирам стрима. We're kinda cooked. Okay. Последна шега за Давидко, красивите, хубавите, лъскавите, целите в олио, уникални, едни по рода си крака. Единствени красиви невероятни крака. Витко има невероятни крака. Чат спам, Витко има уникални крака. Ако това се чува при съседите, ако се чува при съседите, здравейте съседи, искам да ви уведомя. Витко има едни много хубави пръщчета на кракачета. Маги! Я гледай там, залеза! For the stream. We are from England. For the stream. Can you say hi? Can you say hi? Hi. Hi. We are from England. Greetings. И какво, легнала на някакъв камък? Еми аз съм много разговорлива.
Обичам да лапам пишки. Какво правите? Те това са го упражнявали, ало! Буските се навънка, успокойте се! Уау! Уау! Какво гледаме? Вижте мръсни танци, бе! Гледам ги, чуда се какво да измисля за коментар накрая. Раздават се на Макс. Страст. Плът. От всякъде си викам какво ще е най-гадното нещо, което мога да им кажа. То му скъса фанелката, бе! Уау! Те цукаха, бе! 5? Да. Ай стига, бе, заслужавам повече, бе! Добре, айди 10. Как не те е срама? Имаш с приятел, ма курво. Как да си говоря са? Чай, оби! Няма да се прикси. Не мога да го взема. Ядраш? Много ти благодаря. Чакай, малко ме е трудно. То спомняше колегата, така че няма да падна. С това именно, че през октомври месец, вярвате или не, аз намерих черна магия, поставена над главата си. Всъщност, както развалих тази магия, не знам как и какво беше направена, аз усещах, че има нещо и просто се помолих на Господ. Не знам, може би тя ми е помогнала малко с извънземните, но той я намери. Извънземници? Той отрича съществуването й, аз имам снимка на нея. Да. И всъщност, откакто я развалих, живота ми се е оправил. Снимка на черната магия, снимка на извънземните, снимка на всичко, откакто е развалила, смисъл от... Чакай! Вижте ли има още? Какво искаш от мен, бе, брат? Каквото и да е, има ли? Какво искаш? Брат, защо имаш батерии в хладилника? Не, брат, защо имаш батерии в хладилника? Какво като се охладят, ще станат по-силни, бе, брат? Физика, брат, те учи в технически. Има батерии. Какви 40 градуса, бе, имаш батерии в хладилника, бе, брат? Няма, бате, става, разбираш, ти прави тука, тупарици, път се извърта, път прекопа, паща ме, паща тупаницата, път кръгчета, па от тука, па се завърта, бах и балетисто. Време е да видим тогава участник номер 4. Долу маската. Аз съм Илиан, годините трябва ли да ги казвам? Какво е? Какво си ти? Илян, бе? Ашко сумрет. Nice to meet you. Nice to meet you, Stitch. Greetings from England. Колко кристалчета, ма той защо не слиза? Аре, слази, бе! Аз се издавай. Там гледа. Но не! Пелнахме. Добре, целта беше, когато завие да го таковаме, той супер фан завиваше. Уитко, къщата. Влизаш, виждаш два загубеняка, краката на Уитко.
Имаме трапеза пълна с храна, вкусни работи. Тук диджей Дамян се е разпял. Тук има двойно легло за пецкане, всичко е разхвърлено. Значи то кенеф, никой не е срал в него и смърдеше на лайна. Според мен, като излезнахме за ядене, някой се изсрал в кенефа и сме се върнали, смърди на лайна. Няма да отварим този кенеф, защото смърди на лайна. Тук имаме още 2 легла за да Сигмас. То кенеф не смърди на лайна, мога да го отворя. Тук не смърди на екскременти. W кенеф. Но и тук на бембата багажа, няма нужда да го гледате. Това е моята стая. Не, някой се изсрал и нета спря. GG спря нета. Спря ли нета? Когато правиш секс с някоя мацка и она се отгоре и имаш много косми на гърдици, знаеш какво правят, брат? Някои хапят. Така. Някои те дерат с ногти. Какво прави третия вид? Скуби ма, братле. Скуби ма, брат. Разръж. И по някой път идва такова. Надъхваш се такова. Смисъл такова, идва ти някакво такова ударно, брато. Разръж се такъв. Надъхваш се, обаче като вземе да скуби постоянно 1 път, 2 пъти, 5 пъти, чакай малко. Добре, всичките имаш 15 на ден. Добре, всичките са фармят в тебе. Фармят ма, да. Моля ми се отворите стрима, не е стрима. Айде, ходи Кери, като да видим колко си добър, айде. Не, ходи си играй. Не бе, ходи бе, нали си много добър, айде. Ще износя играта и ще левеш. Айде, искам да износиш играта, ама ако не износиш, ми даваш 100 лева. Значи ми дадеш ли 100 лева, ако износя? Да. Айде. Стигнали до предсъд, между другото. Брат, БМВ ли е? БМВ ли е? Бате, БМВ ли е? Копале, БМВ! БМВ, брато! БМВ! Плевенско БМВ току-що удари, в смисъл, плевенското БМВ току-що удари Range Rover-а, братле. Гледай. Браво бе, Филипс! Браво бе! Так. Браво бе! Чакай малко. Браво бе, Филипс! Човече се радостни сълзи, човече се радостни сълзи, човече се радостни сълзи, човече се радостни сълзи. Аз имам цици, бе. Ето бе, цици има, бе. Как да няма цици, бе? Нямало цици било. Я гледай цицата. Я, цак. Нямало цици. Има винаги, брато. Искаме да си помогнем. Хайде! Чуваме се, гайс! Дай газ! Газ! Голяме. Ще да после човек. Спокойно, чичо Ваня. Can you go? Ти що занимаваш? OnlyFans. Ти си OnlyFans, топ, много яко. Колко? Не мога вече! Това не е нормално, казвам ви. Може да викам много яко. Примерно... Не, монитор ми изчезна. Ей! Wake up! Чувате ли жичките? Лак, клива, думкай се, бе!